Четката има камера. Така. Рап зурна специално за карабунарци. Рап зурна. Така. Нашка от карабунар на костата. Раздава целувки на булката. И подарява. Нашка от карабунар подарява 20 лева. Така. Също Паца и Пемката подарява 20 лева. Паца и Гоша и също 20 лева подаряват на младоженците. Да сте живи и здрави! Така. Също пристигва моята снаха на младоженците 20 лева. Да сте живи и здрави! Яша. Не. И също Лила от Карабунар подарява 15 лева. Да са живи и здрави! На всички играещи да продължава! Яша. Така, колега, ако обичаш да спрат музиката, само за малко да спрат музиката, да съобщаваме тук, защото имаме една поручка. Така, и поздрав ще има специално. Дънка минава с Васко и подари 30 лева на младоженците. И иска един поздрав специално за сина и неговото прекрасно семейство. Нека бъдат живи и здрави с едно от френските песнички, маестро, за всички французи. Ясна, айде борба! Яшава Славчо! Специален поздрав за Славчо и неговата жена. Нека лети, да продължава. Да се веселим.
И така. И така, пристигнаха гости от Карабуна. Кула от Карабуна подариха 20 лева на младоженците, да са живи и здрави. Подарява 20 лева да е жив и здрав Стоянчо с жена му. И така, искам да съобщавам нещо, извинявам се, обаче така, ще изпълним поръчката. Само искам да съобщавам, Гина подаряват, колко бе? Колко не мога вида бе? 20 лева, да са живи и здрави. На младоженците подариха 20 лева. И така. Айде! Специално за всички играещи и целувки има! Така, разбрахме се! Снимки ще има само бабата, дядото и кои са по-важни, защото тези снимки няма кой да ги плаща. Така, разбрахме се. Пристигна дядото и бабата на младоженника и подариха на младото семейство 2 по 50, това са 100 лева. 100 лева, до тук са показани, 100 лева. Да са живи и здрави. Да видим какво ще стане сега, след малко. Продължава специално за Славчо и неговата жена подариха на младоженците 100 лева. Да видим мамата какво ще подари от Пазарджик, Еми, утре пак, ще продължаваш. Първо играй, па ще видим какво ще правим. Музиката продължава. Чекаме бабата да видим от Пазарджик. Така, играйте! Яша! Поздрав за майката, бащата Сотчо и всички играещи! Не се срамувайте! Продължаваме, колега, една песничка специално от братчето на Булката, а той поздравя малото семейство с едно песните на диджей Аси. Ах те чуми да ме пеня. Една готина песничка звучи специално от братчето за сестричката. Оригинално. Айде, Лианчо! И за всички гости! Me barro pusite kirjumo
предложение искат, колега. За Илето, а той взема малото семейство и всички гости по негово желание, Кадришин, Кържали и най-оригиналният кичик продължава, маестра. И така, от Карабунар Делчо, неговата съпруга Донка, подари 20 лева на младоженците, да са живи и здрави. Кючека да продължава. И на Гунди Снахало също помина. Извинявай, на Печо Снахало на Сандо Жираво подари. Колко подари? Така. Пина от Главиница подари. Колко малка? 30 лева подари на младоженците. Са живи здрави. И Печо от Карабунар също така неговата съпруга подарява 40 лева на младоженците. Да са живи и здрави. На булката подари 20 лева и на младоженника да видим. И също и на младоженника 20 лева подари и едни целувки му раздава. И на булката също. Гости от Карабунар, на Викато жена му Пина подари 40 лева по младоженците, да са живи и здрави и семейството му. И така, също пристигна от Карабунар Васка подари 15 лева на младоженците, да сте живи и здрави. А да видим сега. Айде, Доне, айде. 30 лева подарява Дон от Карабунар на младото семейство и искат да си правят снимки. Поздрав специално за Дона. Лондон, колега. Лондон по тяхно желание. Лондон, Лондон да е. Специално за Дона. Лондон. Тя не е ходила там, ама нищо. Ще дай дадем да оди. Дай. И започва шоуто. Всички тарикати, всяки заплати. Слушайте сега, Кючека Лондон. Айде, продължавай. Музиката е до 10 часа, да знаете!
Да сте живи и здрави!